Ами, вчера вечерта, след 8 часа, тичах по ето този път в полето, както често правя. Само че този път бях сам, а не бях с кучето. Обикновено с кучето идвам. И тичах в тази посока. И от дясната ми страна, тук в това поле, забелязах, че някакво животно по-голямо от куче и черно на 3-4 подскока измина доста дълго разстояние в тревата, гонейки нещо, някаква плячка. И се стреснах, обаче не знаех какво е животното и извадих телефона си веднага, за да го снимам, понеже има камера с увеличение. И на кадрите си е с формата на голяма котка, черна, а на големина е по-голямо от голямо куче. Оприличи го нещо като голяма, по-голямо от питбул със сигурност, над 30 кг. И в последствие от кадрите видях, че изглежда като голяма котка и се уплаших. И тук малко по-напред, вместо продължа да бягам в полето, си свих наляво към пътя и се прибрах в къщи. И по-късно вечерта споделих се с кмета на село Крайници да го питам, нали, как мисли, че е редно да се постъпи. И той е сигнализирал полицията. И днес те ме попитаха, нали, какво се е случило и вие сега. Знам, че полицията, криминална полиция ме разпита набързо и казаха, че ще я търсят, ще активират някакви служители и мисля, че съвместно с ловци имат право да търсят и ако се наложи да стрелят по животното. Това е доколкото за сега знам. Знам, че по социалните мрежи, въпреки че само аз и кмета знаехме, доста хора вече говорят за това. Може би от вас са разбрали или от полицията, не знам. И са уплашени хората в селото, да. Аз също. Аз ако идвам, вече само с питбул ще идвам. Имам една питбулка. Ами, ако съдя по предишния случай, дето беше в Шумен, така и мисля, че не го откриха. Трудни животни са за залавяне и изминават доста километри, доколко чухме по телевизията. Така че не може да предполагам.